прекрасни дами! Как сте? Как е коледното настроение? Подготвихте ли се вече за празниците? Предполагам, че сте украсили елхата си. Както виждате, моята вече е готова. И предполагам, че вече сте избрали подаръците и сте решили какво ще приготвите за трапезата си. В цялата тази суматоха, освен това, че ние сме домакини, майки и съпруги, не трябва да забравяме на първо място, че сме и какво? Жени. От тази гледна точка трябва да се погрижим за външния си вид. Ние трябва да изглеждаме добре, за да се чувства и нашето семейство добре, и нашата половинка съответно, за да има хармония, любов, топлина и щастие в нашата къща и в нашите сърца. От тази гледна точка тук важна роля играе естествено модата. И в тази връзка бих могла да предложа няколко варианта за облекло, подходящи за Коледа и за бъдни вечер. Като на първо място трябва да съобразим обстановката, в която смятаме да прекараме празника. Ако го прекараме в домашна обстановка, тогава ние ще търсим топлия и уютен вариант на облеклото, както в случая при мен съответно. Имаме един бял плетен мек пуловер, съчетан с пола, дълга пола с цепка, което е изключително удобно, меко и комфортно като облекло. Съответно, бихме могли да изберем и вариант на плетена рокля или панталон. Зависи от това как се чувстваме и кое за нас е по-удобно като облекло. Ако се насочим да прекараме празника в планината, тогава засилваме температурните граници и търсим естествено отново дебелите пуловери, но вече значително по-дебели и съответно плътните панталони. Но отново търсим комфорта и уюта в облеклото. В случай, че решим да прекараме празника, организирайки коледно парти или посещавайки такова, в този случай ще бъде необходимо да имаме по-елегантна визия и да се спрем на, примерно, една хубава стилна рокля, съчетана с подходящите обувки или боти или ботуши на ток и класическата чанта клънч. А какво да кажем за аксесуарите? Съответно, когато празнуваме в домашна обстановка, бихме могли да изберем аксесуари с коледни елементи под формата на снежинки, елхички или съответно звездички, дори е възможно като вариант. Като бих ви препоръчала това да бъде предимно в златисто или сребристо. Разбира се, има хора, които предпочитат повече цветове. Би могло да се изберат и такива аксесуари, но тогава трябва да се внимава с избора на дрехата, за да не стане едно, меко казано, претрупване, да има твърде много елементи като цветна дреха и аксесуари. Що се отнася до цветовете, вие ги знаете, предполагам, те са традиционните. Бялото, червеното, маслено, зеленото, но бихме могли да изберем и други варианти. Златисто, бежево, синьо. Съответно, когато избираме обаче тези цветове, трябва да преценим дали, разбира се, те ни подхождат, което е друга тема на разговор или така нареченото наука за цветовете. Най-общо казвам. Или цветови анализ при мен. До тук това, което мога да ви кажа като варианти и като начин на облекло, се асоциира най-вече с това къде ще го прекарате. Но друг съвет, който бих могла да вметна и да дам, който бих казала, че също е от значение, е да избягвате коледните пуловери, които са с твърде много елементи, смисъл. Там, където присъстват елхички, еленчета и други такива варианти, поради факта, че те последствия трудно се използват. Ние ги носим само веднъж в годината. Това е едното, което се случва с този коледен пуловер. И второто, което е, затваряме една дреха в гардероба си, затваряме една инвестиция от време и средства, които сме вложили, а веднъж облечена, в последствие, ако се облече втори път, тя е лесно запомняща се. Докато ако изберем стилен вариант на по-семпла или изчистена блуза, или рокля, или панталон, или дреха, ние можем лесно да ги комбинираме в последствие.
и добавяйки към тях различни аксесуари с коледни елементи, правим всеки път различна визия. Отделно, че се получава много по-стилно, много по-елегантно, много по-красиво. Пожелавам ви прекрасни празници, много коледно настроение, много щастливи мигове, много обич, много щастие и хармония във вашите семейства. Ваш личен стилист Ваня Недева.